Ние сме в едно хип-хоп такси, много специално, с което ще ви разведеме нагоре-надолу из кварталите на София и ще се срещаме с много готини хора, които ви радват с музиката си. На предната седалка на хип-хоп таксито е Боби, който отговаря за това, че идват много специални групи тази година на един страхотен фестивал, който се казва Elevation. На него ще видим имена като Cypress Hill, The Liquid Habits, които, разбира се, ние обичаме много. Боби ще ни разкаже повече за това. Боби, какво се случва днес? Какво правиме? Къде отиваме сега? Обикаляме с хип-хоп таксито на Elevation. Цяла София и да посетиме най-добрите BGMC-та от софийски BGMC-та, които ще съпортнат Inspected Deck от Wu-Tang на 12 в неделя. А това 12 в неделя всъщност е подгряващо, на 12 юни е подгряващо парти за Elevation, за фестивала. На него ще гостува инспектор Дек от Wu-Tang. Намираме се в Радио Кафе с Павката от Хикс Тим. Сега той ще ни разкаже за едно събитие, което се задава следващата седмица на 12 в неделя. Идва един явен член от Wu-Tang. Какво мислиш за това събитие? Неделя знам, че хората обичат да си почиват, но това не е ден за почивка. Каня всички маймуни да се съберем в бившия маймунарник. Inspected Deck от Wu-Tang идва. Знам, че нямате много време да го осъзнаете, но ви чакаме всички там. Най-добрите български MC-та, най-добрите български DJ заедно с Inspected Deck, където може да спечелите и билети за Elevation. Чакаме ви! Заповядайте на 12 юни в Pork Pie, Wu-Tang, ние ще сме подгряващи Bobo and the Gang и други изпълнители, а на 24 и 25 знаете Elevation, Cypress Hill, The Liquid Habits, Jamiroquai и много други. Ай! Ами сега пътуваме към Sniper Records, Sniper студиото, DJ Станчо, Спенс ни чака там и ни разкажат какво се случва с тях, какво правят и защо са фенове на Elevation. Добре, качваме се сега. Отиваме се там. Горе. Това е Sniper Records, Sniper студио. Айде. Back from the dead. Йо, аз съм с песнята, до мен е DJ Станчо и двамата с него ще бъдем на 12 юни в Борисовата градина в Pork Pie, където ще гледаме на живо и ще съпортваме Inspected Deck и много други луди от Wu-Tang. Аз също не знам точно кои са. От цяла България, има MC-то от цяла София. Много яко. За първи път се събират. И те всичките са от Wu-Tang. Не искам да изреждам имена, защото ще пропусна някой и мога да ми се убият. Ти се убият, добре, не те диснат. С всичките съм в прекрасни отношения. Държа да го заявя. 12 неделя, Open Air, Inspected Deck на живо, DJ Станчо, Спенс, Pork Pie. Sniper Entertainment, baby. You heard me? DJ Станчо, вашия любовник между чершафите, baby. Какво става? Тук имаме нов пътник в хип-хоп таксито. Камората, помежду другото... Камората се казва Камората. Камората, помежду другото, реши да се качи. И сега пътуваме към неговият колега и приятел Бате Сашо. Да, така тръгваме. Въпросът е да маршрута по най-бързия начин. Да. Как? Трябва да събудиме тоя охлюв. Аре, стига си спал, бе. Спи. Стига си спал. На 12 трябва да си в маймонарника. Кажи на всички твои брати и сестри охлюви. Всъщност брати и сестри няма, защото те охлювите са двуполови, братле. И имат как такова и такова. Спи. А на 12 юни, къде ще си? На 12 юни съм в бившия маймонарник Борисовата градина с всички мои колеги, братле, ще става голямата луда. Пичове, освен това там е Inspected Deck, бе, пичове. На мен винаги ми е бил най-любимия от Wu-Tang, бе, човек. Понеже са много, затова не може да избухне така, както искахме. Пукани, ние ще сме там, ще го съпортнаме. 10 кинта са, братле, нали така? 10 кинта, да. 10 кинта, бе, бро. Плюс това ние няма ви пеме за пари, разбираш? Това е лудница. Чисто, защото ви обичаме. Точка по въпроса. Нали така? Yeah. Здравейте, аз съм Бате Сашо. Чакаме ви на 12 в Pork Pie, 17 часа. Всички MC-та сме там. Be there, motherfucker! До сега слушахме Ice Cube, Tupac, Biggie, Бъста, но фактически на 12 юни сега ще пуснем нещо на
на Inspector Deck, City High. Това е саунд, който е класика в хип-хопа. City High, Inspector Deck, Wu-Tang. Значи Алекс Пи е следващия пътник в нашото хип-хоп такси и да те питам... Да, Алекс Пизъл в хип-хоп таксизъл. Искам да ви кажа, be ready for Wu-Tang Clan, baby! Inspector Deck. Coming soon! Кога? 12? 12 юни, там ли си? Аз съм там, брат, на сцената, зад сцената, след сцената, бекстейдж, под сцената. Парти, after party, after the party, and all that things. Ще докараш и много люлинци там. Да, разбира се. Където съм аз, там е люлин, разбира се. Тук сме в студиото на Slim Size. Слимарата репетира с баната си новото парче. И сега ще им как звучи. От всякъде фуражки, палки, чекета. За мен с бинокъла, за мафията с пердета. Кой от всички вие бивш агент? Кука президент, няма вече София Ленд. Разкажи сега, какво репетирахте до сега? Какво е това парче? Това е, подготвяме се за лайфа в неделя, който всички знаят и ще бъдат в Борисовата градина в Порк Пай. Inspector Deck България. Warm up, party, serious shit, motherfucker. Я кажи, какво ще кажеш, освен за Inspector Deck, за комбинацията на BGMC-та, твои колеги, които сме така събрали? За първи път така комбинация на една сцена. Стари познати и нови ли познати? Да, аз точно това коментирахме с Косяка, който всички знаят. Йо. Music producer. Anyway, точно това си говорихме с него, че ще стане един вид наистина мини приятно фестче с участието, да се вика и на Inspector Deck. Тук сме с Константин Станчев, който е също част от Elevation екипа и да не говоря, няма нужда да те представя, кажи нещо за 12 юни. На 12 юни ще има едно много яко warm-up парти на Elevation фестивала, което е събрало доста от българските хип-хоп изпълнители. Който иска да чуе нашето ново парче, заповядайте в неделя и не само за нашите парчета, заповядайте в неделя и за да разбиеме и да покажем в България каква е сцената и как всички ще избухнем на Inspector Deck. Wu-Tang, you know what I'm saying? 12 юни, Elevation Warm-Up Party, безделя, Inspector Deck, Slim Size is massive. Wu-Tang in the house. Represent the hard style. all my white niggas, to all my light niggas, to all my dark niggas. I'm trying to spark niggas, I want the sharp niggas, not the hawk niggas, but the dark niggas. I want your hard niggas. Ние сме тук с Wash MC в хип-хоп таксито на Elevation. Тук сме сега точно в центъра, той е централен MC, нали? Израснал си в център. В хип-хоп друма си израсна. Аз съм израснал на село Оборище и в Дравниколец Ямболско. Ясно, значи малко в ресърча съм объркал, няма значение. Брат, я пусни за мен е малко бъста, може ли? Ало, това е. Бъста Раймс е много як. И увеличи малко, защото ние достатъчно говорихме за сега. Къде си бе песни? Носи ти вести, добри или лоши, за тебе са неизвестни, телесни. В неделя на 12 юни Pork Pie, Inspector Deck, Wu-Tang и много други български изпълнители. Бъдете там, защото ще...